Това е Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден и на нашите радиослушатели на 105.6 на частотите на град София, Радио Европа, новините сега. Сочваме се към първата тема в предаването. Гостува ни Карина Карагарева, която е съосновател на Human Business Studio. Здравей и добре дошла. Здравейте, благодаря за поканата. И аз благодаря, че сте тук при нас. Като за начало започваме с една визитка за компанията. Да. Human Business Studio съществува официално от май тази година. С екипа Нина Владимирова е другия съосновател на студиото. Така открихме общи допирни точки в посока на това, че ни се искаше да споделим вече натрупан опит от големи корпорации, от предприемачески инициативи, които сме имали, в посока на това да помагаме на организациите да имат устойчив растеж в една така доста гъвкава и бързо движеща се бизнес среда, каквато се очертава да бъде в бъдеще и в глобален мащаб ситуацията. Така че фактически съществуваме от тогава. До сега сме организирали вече редица обучения, няколко по-големи събития, включително платформата Industry Leaders Club, чието първо издание предстои другата седмица. Може би ще успеем да поговорим и за това. Студиото се състои основно от нас двете като движеща сила. Работим активно и с фриланс треньори, които ни помагат по различни теми. И сме насочени към така два основни типа компании. Едните са по-скоро по-млади, но нека да кажем не съвсем стартиращи, в един по-така напреднал етап от развитието си, да кажем скейл-апи. И съответно с вече доста така установени сериозни корпорации, като това, което ние правим всъщност за двете различни аудитории, че на стартиращите компании помагаме да направят тази вътрешна структура и стабилност, която пък корпорациите вече добре са усвоили, така че да може техния предприемачески ентусиазъм да бъде подкрепен с някаква устойчивост. А пък от друга страна на големите компании, които вече са утвърдили своите процеси и начин на работа, им помагаме малко повече да внесат от ентусиазма, гъвкавостта, нали, в смисъла на това, което предприемачите го прилагат. Изграждаме един такъв своеобразен двупосочен канал за комуникация, тъй като и аз и Нина имам опит в големи компании. Тя идва от FMCG сектора, в различни роли е била свързани винаги с управление на човешките ресурси. Пък моят опит е по-скоро в технологични гиганти, като IBM, като Apple. И такива по-масивни структури, но също време винаги сме имали инициативи, които са предприемачески, които са се движили паралелно с това. В времена, в които говорим за изкуствен интелект, за автоматизация, защо е важна чак толкова ролята на човека? Не става ли той по-малко важен за компаниите? Да. Това е, което наистина е така често обсъждано напоследък, че роботите ще заменят хората. Това е едно често така срещано клише. Дори от статистическа гледна точка, даже вчера бяхме точно на едно събитие, в което се коментираше, че за всеки, т.е. има, да кажем, 75 нови професии, които ще, т.е. професии, които ще отпаднат, но на тяхно място ще има пък около 130 нови, които ще имат точно тази роля и функция да свързват хора, алгоритми, процеси, технологии. Така че човека със сигурност ще се освободи от рутинна дейност, която е тип, не всичко, което един робот може да свърши, и съответно професии, които са свързани с чисто човешките умения, които са комуникационни умения, лидерски умения, умения за разрешаване на проблеми по креативен начин и за генериране на иновации ще са така със сигурност ключов фактор. И ще се появят и нови професии, наверное. Точно така. Затова се казваме Human Business Studio, защото човека в една такава технологична ера всъщност наистина има предизвикателството да остане в ритъма на това развитие и всъщност дори по някакъв начин според мен технологиите спомагат за това ние да предефинираме какво означава да бъдеш човек в бизнеса в днешно време. И все пак ние успяваме ли като хора да смогнем на това технологично развитие, защото то е изключително бурно, постоянно се появяват всякакви неща нови, като че ли човекът, малко поне по мое мнение, остава изоставащ и трябва естествено да положи огромни усилия да бъде годен за пазара на труда. Точно така, напълно съм съгласна. Това, което бих идентифицирала като умение на бъдещето, всъщност е точно тази наша способност да се преоткриваме и да се пресъздаваме дори. Една изключителна гъвкавост изисква днешното и бъдещото време, защото действително уменията, които до сега сме имали така увереност, че са ключови за успеха в бизнеса, все по-бързо някак си се изместват от други и в един момент се оказва, че единственото, което остава, е ти да си постоянно присъстващ и съзнателен в настоящия момент, какво е необходимо и съответно реакциите ти да бъдат доста по-бързи, отколкото преди. Но със сигурност хората изостават в някои отношения, в други са предизвикани наистина да видят какво седи в есенцията на човека като елемент на света. Това нещо може ли да бъде научено, тази трансформация, или по-скоро е заложено в съответния човек и има хора, които са склонни да променят насоката си, има и такива, които не успяват?
Ами, както ние обичаме да казваме, промяната не е задължителна. Нали, тези, които по някакъв начин резистират на тази промяна, по естествен път пазара или бизнеса ще ги остави на заден план. Това естествено се учи с тренировки, с осъзнаването на важността, нали, да бъдем гъвкави и всъщност да не, как да кажа, да не се опитваме да се противопоставяме на процеси, които са по-силни и по-големи от нас. Така че това нещо, което се учи ние в студиото, точно това така проповядваме като идея, че всъщност гъвкавостта и промяната е необходимо да се случат преди да е станал твърде късно. Да се върнем на Human Business Studio. Всъщност, доколко компаниите в България, били те международни или пък български, са склонни да се доверяват на услугите на експерти, именно в тази насока? Това, което наблюдаваме ние в многобройните си срещи, включително сега идваме точно от среща с клиенти, това, за което хората наистина са гладни, са решения, които са специално направени за тях. Тоест, със сигурност можем да кажем, че вече готовите решения, които нали, дадена консултантска компания е приложила още 10 пъти само за последните 3 месеца с други клиенти шаблонно, няма да сработи, тъй като всеки един бизнес има изключителна вътрешна динамика, изключителни специфики. И това, за което са гладни българските компании, независимо дали международни, да кажем, компаниите на българския пазар, са определено tailor-made решения, това, което и ние предлагаме. И със сигурност осъзнават нуждата от това човешкия капитал да се обгрижва по някакъв по-задълбочен и трансформационен начин. Тоест, малко ми се струва или поне ми се иска да вярвам, че такъв тип еднократни обучения, които се правят, просто въркшоп, от който нали, хората излизат с някаква нова идея, може би, евентуално. Станали сме свидетели на подобни, много има. Но със сигурност не водят до качествена промяна, все по-така отиват на заден план и хората имат нужда да чуят нещо ново, имат нужда да им се обърне внимание. В България е трудно да се прави бизнес по редица обективни и субективни причини и това, което хората искат да видят, всъщност е внимание към детайла. Тоест, със сигурност консултантите в България имат нужда да минат наистина в ролята на това да бъдат в услуга, да разберат каква е есенцията, каква е истинската нужда и каква е истинската болка и тогава да предложат решение вече доста по-персонализирано. Обичаме да правим в нашото предаване паралели, да сравним България с други държави. Естествено, сравненията с държавите от Запада до голяма степен не са много релевантни в голяма част от случаите, затова опитваме да се сравняваме с държави от нашата черга, както се казва. Поглеждайки примерно към Източна Европа, ние как се позиционираме по отношение на грижата към служителя? Това, което се случва и в глобален мащаб е, че индустрията, която се занимава с обгрижване на човешкия капитал, има устойчив растеж в последните години. Но друго нещо, което аз лично забелязвам е, че всъщност в България, нали, правяки паралел между други държави в Източна Европа, в България все още имаме да учим по темата да приемем обратна връзка. Тоест, може би един от ключовите фактори, които тук все още ни спират да се развиваме и да обгрижваме хората си по възможно най-адекватния начин, да е свързано в голяма степен и с културни специфики. Точно защото тук е трудно да се прави бизнес. В един момент, ако човек е достигнал до някакво сравнително добро ниво и успеваемост на това, което прави, трудно приема обратна връзка от хора, които идват отвън. А ние винаги се явяваме такъв външен фактор, което хем помага на хората да осветлят така наречените си бели петна, хем всъщност предизвиква някакво така отпор лек от време на време, защото действително начинът, по който приема обратна връзка, е доста по-различен, отколкото държави в същия регион, нали, но за Западна Европа изобщо не говорим, да. там хората имат такъв развит навик, той е част от общуването им, от корпоративната култура на някакъв по-голям мащаб. Така че това е първата разлика, за която срещам така най-ярка, която е когато правим сравнение. Споменахме за едно събитие, ако може да кажа малко повече детайли и всъщност какъв е смисъл да го организират. Това, което ние правим с платформата Industry Leaders Club, на всеки 2 месеца ще идентифицираме, така да се каже, ще си набелязваме конкретна индустрия, ще идентифицираме предизвикателство, което е актуално в нея в момента. И целта е да направим един по-интересен еднодневен формат на събитие, в който съчетаваме както обучителен елемент, т.е. лекция, съответно или workshop, който адресира това конкретно предизвикателство. Така и използваме възможността да имаме един домакин, т.е. компания, която е лидер в дадената индустрия, която споделя опит. Т.е. това е пак един своеобразен начин, по който ще изграждаме общности, ще представяме философията си и подхода си на различни индустрии, като първото такова събитие сега на 14 ноември в Capital Ford с подкрепата на Scale Focus. Първото издание на Industry Leaders Club е посветено на IT индустрията, една от така много горещите и така динамични в България, в целия свят всъщност. Индустрии, там ще говорим за лидерски умения, за това всъщност по какъв начин трябва да адаптираме нагласите си, така че да бъдем успешни като лидери в IT и също така какви конкретни
инструменти и структуриран процес, можем да използваме, за да генерираме иновации. Другото ключово нещо, тъй като лидерите в IT все повече се възприемат като ключов фактор за успех, за бизнес развитието, а те до голяма степен не са подготвени, може би, за тази нова роля. Пък бизнес е в такова темпо, че няма как да се спре и да им даде достатъчно подкрепа, да ги по някакъв начин обучи достатъчно адекватно, за да бъдат успешни в новата си роля. И това, което правим на 14 ноември, се казва Install Your Library for Innovation. Значи, с български можете да видите съответно информация в нашия уебсайт, в Facebook и да, насочено към IT. Аз споменах в хода на разговора за автоматизацията, за изкуствен интелект, теми, които са изключително горещи в момента. Същевременно обаче в България се оказваме в една такава сложна среда, в която хем има автоматизация, хем има изкуствен интелект, хем няма хора. Mm-hmm. Този меланж, не знам как да го опиша, ние как може mm-hmm. да реагираме на него, не знам като държава или пък като конкретна компания, бизнес, има ли някакъв ответна реакция? Mm-hmm. На тази ситуация. Mm-hmm. Ситуацията действително е доста сложна. Това е една система с изключително много компоненти. Всъщност това, което може би е добре да направим, е да се въоръжим с известна доза търпение, защото при всички положения реакция или действие по един от параметрите в една такава сложна и нали, взаимосвързана система няма как да даде мигновен резултат. Аз съвсем откровенно признавам, че сферата, в която ние сме експерти, са човешките умения, които в такава една среда би трябвало да бъдат приложени. За глобален анализ на цялата картина не смея да кажа, защото дори в момента футуролозите така дават една крачка назад и казват, добре, сега социалната среда как ще реагира на тези технологични промени, технологиите от друга страна цепят за своята посока и стават твърде сложно. Точно така. Така че в едно изречение не бих могла да кажа какъв е лоста, който ще даде най-добра промяна и въобще ще, как да кажа, реши уравнението. Но това, което мога да кажа, е, че задавайки си правилните въпроси в един такъв процес, т.е. кое остава важно, кое остава ценно, може би ще успеем да запазим така смисъл в това, което правим и няма да се изгубим в цялата тази технократска ера. Решението в бизнеса или в държавите, които трябва да реагират чрез някакви инструменти? За мен бизнеса и държавата би трябвало все повече да си партнират, тъй като много често, както и особено в България, това не се случва по най-добрия начин. Също има някакво такова усещане, че това са две различни страни на барикадата, всъщност това е едно и също. Тъй като и двете работят за това хората да имат по-добър начин на живот и по-добро качество на живот. По един или друг начин със своите инструменти. Така че това, което бих казала е, че характерно и за бизнеса, и за държавата е човешкият фактор. Онова, което променя ситуацията, със сигурност са хората някъде по веригата. Няма такова нещо като корпорации, които взимат решения, няма нещо такова като държава. Това са, да кажем, истории, които ние сме си разказвали, едни на други митове, ако щете, дори изрази, които използваме, за да се разбираме, но зад тях стоят реални хора с умения, ценности и с нагласи. Въвеки към финал, в каква посока имате желание да развиете вашия проект Human Business Studio? Това, което към момента се случва, ние започнахме да работим по-активно с първотехнологични компании, с инженерингови, включително АББ, с по-интересни формати клиенти, като например Холандското посолство. Това, което ни се иска всъщност е да разберем наистина какъв е пулса тук в България, в региона като цяло, тъй като съвсем скоро планираме дейности на Балканския полуостров да се развива. Това, което ни се иска всъщност е да намерим съмишленици. Както сме написали в нашите визитки, смятаме, че това, което ние имаме, нещо повече от просто консултиране и просто бизнес. Има кауза, която седи зад този тип консултиране и зад амбицията да запазим човешкия елемент в бизнеса. Така че това, към което ние се стремим, е да сме максимално полезни на хората, които възприемат този начин на мислене като успешен в бизнеса. И да има партньорство. Да, и да има партньорство. Благодаря много, Карина Карагаева. Ни гостува. Кратка пауза и се връщаме с следващия гост.